Как се чувствам? Това хищ не се вижда. О, не! Те са зимни, Иване. Как са зимни? Си сезонни. Прямо има пак шарпа да се Има. Места, добри са да си кажа. Под нас е, ама не кой знае. Едното е много хубаво бутуини, ще я се замясва, май от заря са зимни. Корската става. Ма че се завъртя най-хубаво. Еми аз седя съм следни, той газъка тръгне, няма спиране човек. В смисъл задницата тръгне много жестко. Много лесно ми тръгва газа. Що съм с пълнички отгоре. Вие глади да искам и аз, бе. Любо как се държи отгоре. Жорко какъв ми издържал. Ала, лека нож. Айде, чел за сега. И аз. А? Какво? Защо ти казвам чао? Ало. Защо ти казвам чао ли? Ми нали си спиш, бе? Защото почвам да се въртя. Айде, чао. Чао. Я, чао. Добре, айде. Чао. Я, чао. Не дали, Иване, дай да приказвам аз с нея. Свърши. Слънчо, я снимай, бе. Ти ли ще караш? Да. Трябва да седна карам. Иване, заде съм мога да опъне една две. Да, аз да опъна една две ръшня. Виж кажа, че ще даде. Аре, шампиони! Ще счупя колата аз. Много хубаво държи ръсната вечер, човек. Ти от лице. Курсарата как дрифтува? Ще бека слата, без малко да отнесе единия път апарата. Пърнаръчна бедиш. Ей, тук ми дава на беди от този език. Та, бе? Светло е. А, да. Гледал ли си в него клипче? Не съм гледал. То още от камерата, ли? Дет ме кадили ли май бях? Не
знам, аз не съм бил там. На Димо апарата, май. Не. Него съм го изпуснал. Направо е газа и мина и тук е така. Бронята е. Дет снимай, о! Казвай му да ти дай едно кръче. Ще му кажа спри. Да, аз да дрифтувам. На Димо брат му вика, брат ми, но не един изкара пяджото, вика в най-голям сняг дед беше. Вика, кара пада, ма накрая вика се оправи и го несеш много. Той някакво пяджо имало, но не се сещам какво беше. Сега живка се умори. Няма ли да караш конта? Между другото много хуя не се сня. А? Много хубаво дръфтува ча. Бате, дай аз да опъна една-две ръчни.